Така, ще представяме изложките и инсталациите постоянно, но сега да започнем най-вече с най-после с този рецитал или концерт. Не мен да ни кажеш. Календула и Апачи. Какво ще бъде това сега? Да, здравейте. Има една книжка, която мен много ме докосна. Много ме доволи. Тя е с индианска мъдрост. И искам да споделя част от книжката. Тя се под формата на... истории. Да, после пак какво говори и да... Все пак ще говоря. Ало? И също така и хрумна, че може между няколко притчи да повеем. И има няколко португалски песнички, обича тази година и с мил случайно се срещаме и свирихме няколко пъти и реших да изподеля. И също зад мен е тази мандала, която нарисувах. Тя също ли е вдъхновена от индианската мъдрост или просто... Не конкретно. А то си е мандала? Да, тя е вдъхновена от... Ето мога да го кажа, синтезирам с едно изречение, нещо, което ме вдъхнови. И да, влезе в себе си и стани свой лечител. Та е този път, тази посока, в която всеки един от нас се спомня, че е лечител. И така започнах да създавам мандали. И ми харесва този процес, защото докато ги рисувам, уча много неща. Защото се научих на търпение, когато рисувах, защото рисувах някакво место. И също така, въобще тази мандала за мен беше един такъв ключ, ключов момент, в който отвори това пространство да започна да се занимавам с мандали и да навляза в този процес на самоизследване. За мен мандалите са самоизследване и самонаблюдение. И така се въртая. Тази мандалата на 8-те елемента. 8-те? Елемента. Елемента, да. И всяка една от тези страни символизира различен елемент, който е свързан с различен наш добродетел, който може да разглежда на себе си дали в каква степен е жив и буден в нас и как да балансираме себе си. Това е посоката. Да, може да напиша някаква малка книжка, която да обясня целия процес. За да може, както идеята на всички творци, да се превърнат в твърбите ни не само в нещо, което е там, а нещо, което ни носи дълбоко смисъл и ни припомня по-надълбоко мисля. И така. Сега мога да започна с първата, може нещо по-лекция. И тя се казва Предание за великата роза. Матър Санга. Имало едно старо, пра-старо същество. То било абсолютно невидимо и незнаемо. Безбройни били душите, които искали да го видят и да го докоснат. Докато душите разговаряли, появил се между тях един глас. Той казал на душите: след малко ще дойде и ще се изяви най-незнаеното същество пред вас. И гласът им казал още: ето, то ще дойде от тази посока. Всички души се загледали в тази посока. Отначало те видели една малка светлинка. Колкото повече се приближавала, толкова по-ослепителна ставала тя. И най-накрая светлината станала толкова ослепителна, че
ще настане около душите голям мрак. Опитали се душите да прогледат, но не могли да видят незнайното същество. Ала видели, че тази велика светлина държава в ръцете една роза. Когато душите видели тази роза, те възкликнали. Те никога не били виждали такова цвете с такъв аромат. Тази роза била изцяло синя. Според преданието, това бил цветът на истината. После светлината направила един велик жест. Тя погалила цветето и го прегърнала. От това прегръщане хиляди листенца от розата се разпръснали в пространството. Така се образували сътворените светове. Днес всеки свят е едно листенце от тази велика роза. И над всеки свят има едно синьо небе, което трябва да бъде предокрито. След видението на душите, явил се глас от ослепителната светлина, който казал: нека всяка душа да отиде в своя свят и да открие своето небе. И само тези, които открият своето небе, ще се завърнат в изначалието си. Тогава те ще могат да осъзнаят величието на розата. И розата ще ги призове: елате души и върнете се в своя ослепителен дом. Розата е единственото същество, което има окото на изначалието. Преданието казва, че розата е великата неродена душа. Но след като душите тръгнали на път към световете, малко от тях са се завърнали при великата роза, за да я видят и да изявят. Великата роза очаква всички души. Знаете ли къде е тази роза? Тя е в ръцете на великото прастаро незнайно същество. Това същество държи и винаги е държало всички листенца в ръцете си, защото те са част от неговата душа. Макар и разпръснати, те винаги съществуват в неговата ръка. Но има листенца, които не го виждат. Това са тези листенца, които са прекалено загледани в себе си и в своята съдба. Но тези листенца, които мислят само за него, разнасят честито духанието на великата роза в световете. Това беше първата приказка. Между приказките да спяваме една песен. Сега ще пробваме как ще получи. Първата песен се казва Словен до Кебелеза. И ще усетите сега да видим. Thank you.
tango sería una linda melodía para alegrar mi corazón. La cantora, la gestina, la candela, rumba, chispa, la danza, la memoria. Y algo anda por si trata de estar anunciando que el campo huyía. Нито от дървото, нито от вятъра.
птица, която нищо не притежава и която не е притежавана. Тук нямаш нужда дори от крилата си. Тук ти си се отказал от всички видове очаквания. А този, който се е отказал от всички видове очаквания, той е намерил истинската си природа. Този, който няма очаквания, може ли някога да бъде разочарован? Бъди не очакваш и ще бъдеш свободен. Thank you.
Ето зора с бриллиона стрея, вечер де лунта, венда на пинта, тон корона на венда, танцам на елементо, иллюминando, todo el espacio, ay, curando mi corazón, iluminando todo el espacio, ay, curando la familia. Това, което не виждам, е най-близко до мен. Това, което е най-близко до мен, най-трудно се вижда. А трябва ли да виждам вятъра, ако той живее в мен? Трябва ли да виждам това, което е в мен? Това, което е в мен, не виждам. Това е напълно достатъчно. Питам я, откъде си дошла?
тя се усмихва. Искам да я открия, а тя извира, без да говори. И пошепва ми. Не можеш да ме откриеш, защото аз те открих. Сега ти си рокет извор. И последното. Учението на Мавахари. Има светове и стъкани от тишина. Само в тези светове живее истината. Ти ме питаш, кой е истинският човек? Ако искаш да познаеш истинския човек, когато го срещнеш, ти ще забравиш за думите. Ти ще видиш в очите му безпределната тишина. Ти ще си забравил за думите, защото ще бъдеш поразен. Истинският човек рядко се ражда на земята. Ние го наричаме поразяващата тишина. Тишината поразява думите. Тишината е съществувала преди думите, преди езиците, преди народите. Днес ти слушаш много хора да говорят. И те говорят на най-различни езици. Но знаеш ли, страннико, какво искаш да чуеш? Това, което искаш да чуеш, е тишината на този, който говори. Благодаря.